Здравейте с вашите въпроси, които сте ми изпратили, скъпи приятели. Стефан Жилиев пита какви действия трябва да се предприемат, ако по време на състезание на пистата изкочи животно или човек от публиката. Ами, маршалите имат много строги инструкции за това какво трябва да направят. Просто трябва да направят всичко възможно. Първо да предупредят пилотите, които идват по дадения сектор, че има опасност на пистата с жълти знамена, с допълнителна сигнализация, ако това е необходимо, нали, посветване и на светлините. От една страна, от друга страна да направят всичко възможно, за да отстранят човека или животното, което се е появило на трасето. По време на преварата в Силвърстоун, тъй като имаше много събития в началото, спомняте си, така и остана в сянка един протест, който беше организиран с седящи хора на пистата. Не, че това се случва за първи път, нали, на Силвърстоун, но това е много неприятен и много опасен момент, защото автомобилите идват с огромна скорост, по някой път пилота може просто да не види човек или животно, което пресича пистата и стават много тежки инциденти с фатален край за пилота и за който иде, нали, на трасето. Сега в Канада също видяхме още тази година отново излизаха тези местни обитатели, които са много опасни, защото те са доста тежки и по един или по друг начин създават опасност. Преди години си спомням, един варан се появи на трасето в Сингапур и това също е опасност, но маршалите правят всичко възможно да намалят тази опасност, но тя съществува. Все пак мрежите не са абсолютно плътни, нали, така че да не може да мине от никъде никакво същество, може да пропълзи, да прескочи от един от друг край. Винаги в самите те предпазни съоръжения, ако човек е бил на пистата, вижда, че там има едни проходи, едни изходи, които са пък направени, евентуално ако трябва да се изнесе с линейка някакъв пострадал състезател по време на трасето, така че винаги има проходи, които трябва да се оставят и през тях може да премине и човек от публиката, измъкнал се, промъкнал се по някакъв начин. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.